Нали да спим? Сега виж аз какви клипчета съм превела. Хайде. И как ти си, бе? Играй. На шамар ли ще играем на канадска? Да, на снима пак. Давай, Шамари почва. Това заснели го. Айде, бе, да. всичко. От начало. Шамари почва. Дай, Аз не мога да Тя ще стартира, ама то Ама той стартира. стартирахме, Не, да. не, Той тя- не му има мръдниш, бе. И аз не мога го мръдна. Ама вие сте много настроени. Честно, ай така. Не, бе, малка Дай маска. дясничарката. Ай така да я виждаш. Малка е. Край на край. Ляс ма дазда. Я ставя ти ви оттам, бе, да играем. О, да гъта ти масата, не, тя са чупена за Ми става, Си не спрето, брат. Йона, Дай 5. ще звъна. И аз не мога да натисна в момента. Тук Що сме като леката се категория. надскъркам брата си? Не мога. Давай, тя Много е държа. тясно, не е тясно. Айде вътре да Шуф. играем. Ние аматьорите, те са супер.